Много бокс, много нещо в зала София на четвърт финалите на Странджа 2018. Даже на пенсионерите, които иначе предпочитат да са до парното, феврари е все пак, им стана горещо от битките. Общо 40 на ринг А и ринг Б. От 2 часа след обяд, та чак до късна вечерта в четвъртък. Станимира Петрова, вече в категория до 57 кг, надхитри американката. Използвам този глагол, защото той е най-подходящ за стила ѝ. Но вече няма нищо против и да се сбие, което когато се налага, разбира се, и това е добър знак. При Деница Елисеева това си е част от нейната същност, защото обича да рискува, макар че това си е нож с две остриета, т.е. може и да пострадаш. Между двете сигурно ще има люта битка за титулярното място в тази категория и това е добре. Още по-добре е обаче при мъжете, защото в категория до 91 кг има трима, при които не се знае кой е номер едно. Кристиан Димитров загуби срещу един бразилец Да Силва, който може би ще стане един ден сериозен съперник на Антони Джошуа. Може би даже след 1-2 години. А на Иван Мечков можеха да вдигнат и ръката срещу ирландеца Чуламо. Но нали сме си гостоприемни домакини, уговорките са извън закона. Затова пък Радослав Пантелеев нямаше нужда от чуждо рамо, в кавички. Свали два пъти китаеца Уанг Зибао. В трите рунда на видеото може и сами да прецените това. Грехота ще е, ако не споменем и Деланте Джонсон, категория до 64 кг, защото той е от тия, за които едно време запалянковците казваха: на тоя бокса му е украфта. Айде, приятно гледане!
Дубровника. Representing Bulgaria, Evislav Pantaleev.